Здравейте, дами и господа! Здравейте, дами и господа! Аз съм Мания Румен, брат, е номер телефон, дайте, нататък. Исках да ви кажа, че сега се научих да броя на всеки един език. Започваме от дълг, се заради разбира, не. Циганския. Ек, дуй, трин, штар, панч, шов. Лета, иня, деш, български. Едно, две, три, четири, пет, шест, 7, 8, 9, 10. Испански. Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Talansi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Руски. Само това да знам. Английски. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Може и да броя по други езици, но сега ме мързи. И да ви кажа, обичам ви, хора. И здрасти, ето ме сестра му! Ето я и Кременка. Да. Тя е само на 4 години отива... Не, на 5 години. На 5? Да. Ето на 5 годинки е сестра ми и отива на таска. Не. На пред училище му. Госпожа Емилия, сега да дойте госпожа. Госпожа Емилия. Госпожа Фимонова. Добре. Аз уча 6 основно. Аз съм 9 клас и... Но ти учен... на училище, ама ти го вземам в закрила на детето. Да, но отивам, верно. Честно дума, не отивам. 9 клас и край. Си готов. И обичам ви, хора, дайте по един лайк, абонирайте се за канала ми. И сега не! Сега не!